Много дълбок сигнал. Железо вече го. Дело с двойката. Голямо желязо, даваше цвят. Отиди, опа. Ма дълбок сигнал е, дълбок патък. Ама знаеш, че гърнета Жарков, един руснак казва, че аз съм валял ден, но казва, че колко пъти го пита, той ни казва. Как свирят гърнета, защото той е намерил над 10 гърнета и казва, ай ще ви кажа момчета, с железен сигнал. Гърнета е с железен сигнал. Това е дълбочина. Още малко вече пошива. Ох ли, за ти не ги обичам аз тези сигнали. Дах ми гърнета. Опа! О! Ето го желязцето. Стържи, стържи желязо. Дай да видим сега. Пак. Ето го, кой е това? Кой е това? Някаква консерва ма е нещо. Какво е ти? Еми не знам. Да не е капан ти, бе. Капан. Капан някакъв сигнал. Капан е... Капан? За дивеч. Короната на римския император. О, ще зараме, е там до дървото е хвалей направо. Чиш, пак ще копа дека, е? Зараваме дупката. Да дойдат да се изкопат. Като съвестен търсач. Ама да бе, да бе. Никакви следи не трябва да се оставят. А, так. Да. И така. Тъй, че злато няма. Така, как беше написано?